Здравейте, приятели! Днес ще усетите силата на природата, силата на билките и силата на езотеричната хомеопатия. Тъй като с този ритуал ще направим изцеление и възстановяване на здравето и ще се освободим от много болести, дискомфорти и много негатив. На какъв принцип е езотеричната хомеопатия? Това е използването на силата на духовете и силата на природата, тъй като всяка една билка има покровител, някакъв дух. И този дух е този, който ни лекува, не самата билка. Затова, когато използваме езотеричната хомеопатия, дори не е нужно да имаме билките, защото когато имаме връзка с природата и сме свързани с нея, ние получаваме силата, която има в дадената билка, чрез нейния дух, който влиза в нас и ни изцелява. Този ритуал е изключително подходящ за всички, които искат да имат силна аура, да се чувстват прекрасно или имат някакви болести. Тези, които имат болести, могат да го гледат по-често, за да се възстановят, като този ритуал не изключва медицинска помощ. Който си има лекарства, който си ходи на лекар, продължава да си ходи на лекар и използва този ритуал като помощно средство, за да може да се излекува. Който не е ходил на доктор и иска просто да се лекува чрез енергия, може да си го ползва спокойно. Нали, това с лекарствата го казвам, защото аз никога не казвам на хората да си спрат лекарствата или им казвам да не ходят на лекари. Даже много често, когато видя, че положението е сериозно, ги изпращам на лекар. И така, нека този ритуал да работи за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И молим силата на природата, силата на земните богове и силата на земните духове, на билките, на дърветата, на стихиите, да ни помогнат да се изцелим от всевъзможни болести и всевъзможен негатив. Като за това изцеление плащаме с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните семейства, с враговете на техните близки, с враговете на тяхното семейство и техния род, както и с враговете и предателите на българския народ, както и с всички изроди, които сме хвърлили в контейнер номер 1. Платено, истина, заклето. Контейнер номер 1, това е кармичен контейнер, в него хвърляме всичкия буклук, всичките си врагове, както и когато видим някакви изроди, например, много често в Фейсбук и в интернет пространството на социалните мрежи има публикации на прибити кученца, котенца, всякакви зверства, неразкрити насилници, нали, всякакви изроди, всякакви зверства, които видим, всякакви изродщини, ги хвърляме в контейнера и ги даваме за унищожение, така че за първи път в нашата планета да има такъв енергообмен, в който добрите да израстват на гърба на лошите. Тъй като в момента това е разрешено, защото вратата на злото започва да си прибира слугите, които са разпръснали, както и прибират всички деградирали личности, в които не е останало нищо човешко и трябва да си отработят
злобата и зверствата, или отиват на анихилация. И така започваме. Призоваваме силата на билката камшик, на трепетлика, бук, червен кантарион, зъбна трива, дива джанка, пъпка от бял конски кестен, циркория, повед, киселица, бряст, тинтява, прищип, калуна, джел, орлов нокът, обикновен габър, слабонога, лиственица, миломус, полски синап, дъб, маслина, бял бор, червен кестен, скална роза, скална вода, едногодишна хрущялка, витлемска звезда, слада кестен, върбинка, лоза, орех, водна тиминуга, бял конски кестен, див овес, шипка, плачеща върба, лавандула, бергамот, чайно дърво, нероли, маточина, тамян, хвойна, репей, невен, лайка, роза, екстракт, грейпфрут, алое, гинко, рейши, женшен, сибирски женшен, джинджифил, овес, лайка, липа, върбинка, жълт кантарион, черешова пита, кава, валериана, пасифлора, сибирски женшен, каен, вечерна иглика, зелен чай, юка, куркума, чесън и лук, женско биле, ефедра, червена боровинка, златна пръчица, орегонски, грейпфрут и хинацея, бодлив за лист, мента, мюлин, кора от дива череша и самата дива череша, арника, алое, конфрей, гото кола, лют червен пипер, дяволски нокът, джинджифил, златна пръчица, босвелия, розмарин, астрагал, маточина, малина, червен бъс, чесън, псилиум, ленено семе, овес, агримония, малина и капина, орегонски, грапирус, ябълки, диверкулоза, котишки нокът, репей, учиболец, китайски женшен, анасон, джинджифил, златен корен, върба, гохарче, гинко, всички видове плодове, коприва, зеле, конски кестен, хамамелис, глок, гугул, артишок, лечебна ружа, бяла ружа, ангелика, лимон, пасифлора, псилум, бакопа, клубен мъх, черен кохош, витекс, копър, червена детелина, хвощ,
зюмбил, лале, ним, карамфил, вратига, каен, подбел, лобелия, евкалипт, шизандра, ливадна митличина, кръвен корен, червена бреза, и всички други билки, които биха били полезни за следните заболявания, които изцеляваме. Също така призоваваме силата на билките слабонога, паричка, мицена, орхидея, червена коприва, червен мак, звездовидно лале, дъга, тера, алтенантера, пореч, полско червено главче, червен напръсник, мастилена шапчица, пурпурно цвете, седевче, мимоза, кокиче, вратига, самобайка, гъба, старофария, жълтенчец, змийско мляко, седмолис, любов, ястребово цвете, перлен равнец, калифорнийски мак, тромпетно цвете, дяволска уста, гъба копринус, звездна светлина, строфария, слънчоглед, дива круша, къклица, кръстнолистна морава и духовете на цялото цветно на цялото цветно братство. Всички, които изчистват. Изчистваме и освобождаваме мен и всички, които ме слушат, от агресия и гняв, от всевъзможен стрес. Активираме изцелението на всички страхове и активираме генералната промяна. Освобождаваме и изцеляваме от депресия, активираме детоксикация, активираме получаването на енергия и тонус, активираме женската сила, активираме освобождаването от всевъзможни зависимости, от никотинова, алкохолна, наркотична, медикаментозна, от храна, хазартна, интернет и други. Активираме стабилизирането на хормоналния баланс и примахваме всевъзможни хормонални, enzимни, ендокринни проблеми и нарушения. Активираме стабилизирането на половите, ендокринните хормони и активираме прекратяването на психосоматичните оплаквания и симптоми. Балансираме женски организъм и осигуряваме на тялото на жената комфорт и здраве в различните етапи от възрастта. Стабилизираме женски организъм в предкритическа и критическа възраст. Примахваме нежеланата симптоматика, топли и студени вълни, изпотяване, сърцебиене, треперене, промени в настроението, както и последствията от хормоналния дисбаланс. Активираме бързото и лесно преминаване през периода на менопауза без оплаквания и ограничения. Активираме изцелението от депресивни състояния и депресивни симптоми, хронична умора, изтощеност, изчерпаност, напрежение, стрес.
Активираме възстановяването от състояние на физическо и психическо изтощение. Стабилизираме психиката и вегетативната нервна система. Активираме възвръщането на настроението, енергичността и тонуса на организма. Активираме детоксикацията на организма от натрупани токсини и вредни вещества в резултат на зависимост, тютюнепушене, хранене, замърсена околна среда, медикаменти, наркотични вещества, алкохол и други. След пълната детоксикация се възвръща тонус и енергията в организма, клетките се обновяват и цялото тяло започва да функционира оптимално. Активираме изцелението и стабилизирането от хроничен и силен и внезапен стрес. Активираме примахването на страховете от генералната промяна в живота и примахваме страха в човека, който се страхува да посрещне промените спокойно и психически. Видовете генерална промяна, това са постъпване в здравно заведение, училище или университет, сключване на брак, развод, смяна на местожителство, раждане на дете, смяна на месторабота, пенсиониране, загуба на близък, житейски кризи и други. Активираме изцелението на психиката и помагаме на човека и на психиката му спокойно и уравновесено да премине през предизвикателствата и промяната на живота. Активираме изцелението на всички интензивни стресови ситуации, както и симптомите от тях. Активираме изцелението от посттравматичен стрес, оказващ влияние върху безпроблемното функциониране на психиката. Освобождаваме от всевъзможни страхове, тревожност, безпокойство, напрежение, изнервеност и психосоматични оплаквания. Активираме изцелението от всевъзможни негативни настроения. Това се отнася за хора, които изпитват и прилагат словесна или физическа форма на агресия, автоагресия, избухливост, конфликтност, гняв, невротичност, невъздържаност. Активираме уравновесяването на психиката и емоциите. Балансираме реакциите и хармонизираме настроението, така че да не се стига до подобни състояния. Примахваме всевъзможни нарушения на съня. Примахваме безсъние, нарушение на съня, трудно заспиване, накъсан и неспокоен сън, сънуване на кошмари, бълнуване, преждевременно събуждане. Активираме успокояването на психиката и регулирането на естествения ритъм на бодрстване и сън. Примахваме всевъзможни програми на натрапливост. Това се нарича ОКР за тези, които страдат от натрапливи негативни мисли, като и натрапливи ритуали. Това е повтарянето на едни и същи действия. Активираме изчистването и намалянето на натрапливите мисли и действия до пълното им елиминиране. Активираме възстановяването на телесното тегло на тези, които имат наднормено тегло в резултат на засилен апетит, медикаменти, хормонални нарушения, забавен метаболизъм и други. Активираме регулацията на апетита и предотвратяването на емоционалното хранене, засилването на метаболизма на организма. И тук е момента, в който можете да кажете колко килограма искате да бъдете.
както и тези, които страдат от липса на апетит и липса на килограми, са свръхслаби. Активираме възстановяването на хармоничното и красиво тяло. Кажете вие колко килограма искате да бъдете. Примахваме всевъзможни проблеми с паметта и примахваме всичко, което пречи да се концентрираме и да помним. Елиминираме разсеяността и активираме подпомагането на процеса на учене и запаметяване. Примахваме всевъзможни негативни състояния, като панически атаки, страх, тревожност. Примахваме паническите атаки или паническото разстройство, активираме успокоението на психиката, постепенно намаляме брой интензивността на атаките до пълното им елиминиране. Изцеляваме психичното състояние, активираме спокойни мисли, стабилност и изцеляваме от прекомерна чувствителност. Примахваме всевъзможни и различни форми на психотични разстройства и състояния, всички видове шизофрения, бар, афективни разстройства, психотични заболявания. Активираме стабилизацията на психиката, намаляме психотичната симптоматика, активираме овладяването на кризите и възстановяване на нормалното функциониране на психиката. Свеждаме до минимум агресията, подозрителността, неувереността и ефективното поведение до пълното му изцеление. Активираме изцелението от занижено самочувствие и самооценка. Липса на увереност в собствените сили и способности. Примахваме всичко, което пречи за вземането на решения и проявата на колебливост. Примахваме проявата на нерешителност, съмнение, подозрителност и несигурност в себе си. Примахваме всички програми, които водят до силна чувствителност, лесна ранимост и комплекси. Активираме програмите на увереност, самочувствие, устойчивост, комуникативност, вяра и оптимизъм. Активираме безпроблемната изява на личността без срамежливост и неувереност. Примахме всевъзможни сексуални проблеми от мъжете и жените, които страдат от сексуални дисфункции, понижено либидо, липса на комфорт в сексуалния живот, проблеми с оргазма, проблеми с екулация, стрес и страх, свързан с половия живот. Активираме нормализацията на сексуалния живот и стабилизацията на половите функции на организма. Активираме стабилността на сексуалния живот в периода на менопауза и андропауза. Активираме изцелението от всевъзможни страхове и фобии. Примахваме всевъзможни страхове, панически и фобийни състояния, както и от всевъзможни различни форми на страхова невроза. Активираме успокоението и примахваме всевъзможно напрежение, безпокойство, стрес, страх, силна тревожност и превъзбуда. Активираме успокоението на вегетативната нервна система. Активираме прехода на психиката в стабилно и спокойно състояние и прекратяваме изявата на всички психосоматични усещания и симптоми. Активираме изцелението от хипохондрия.
Примахва се изявена здравна тревожност, страх за собственото здраве или на близки хора, страх от смъртта, внушаване на различни заболявания, честото търсене на медицинска помощ, без да се установява здравословен проблем. Примахваме всички симптоми и усещания на различни симптоми и оплаквания, които са в резултат на нестабилност и изтощеност на психиката, както и обсесивно-компулсивно мислене. Активираме здравето и хармонията. Активираме изцелението от депресия, отчаяние, униние, апатия, тревожност, стрес, психосоматика, изпотяване, треперене, сърцебиене, замайване, трудно поемане на въздух, изтръпвания, схващания, пресъхване на устата и гърлото, проблеми с погледа, главоболие, панически атаки, напрежение, неврози, страхова невроза, напрегнатост, блокиране, безпокойство, хипохондрия, анорексия, булимия, престъпно прияждане, комплекс за малоценност, емоционална чувствителност, емоционална лабилност, страхови състояния и фобии, страх от грешки, плашещи неконтролируеми мисли, психози, шизофрения, мания за преследване, параноидни разстройства, аутизъм, дислексия, хиперактивност, обсесии, натрапливи мисли и ритуали, всички видове зависимост, алкохолна, медикаментозна, хазартна, компютърна, наркотична и с други, липса на самоконтрол, лесно обезкуражаване и песимизъм, самосъжаление, самонараняване, безсъние, нарушение на съня, кошмари, агресия, автоагресия, гняв, яд, недоволство, проблеми с паметта и концентрацията, затруднение при комуникация и общуване, сексуални проблеми и дисфункции, вегетативна дистония, нарушение на вегетативната нервна система, проблеми с самочувствието, стеснителност, срамежливост, липса на постоянство и издържливост, изтощение на физическо и психическо ниво, несигурност и неувереност, нерешителност и непостоянство, примиреност, изгубена надежда, огорчение, обида, наранени чувства, тъга, хистерия, чувство за вина, самообвинение, липса на мотивация, вътрешна инертност, проблеми свързани с адаптацията, поведенчески проблеми, проблеми с обучението, разсеяност, разпиляност и непоследователност, преживяване на раздяла, загуба на близък човек, скръб при шок и травма. Примахваме скърцане с зъби, акне, екземи, запек, спазми, схващане, труден пубертет, проблеми с храносмилането, гризане на ногти, изпотяване, влажни крайници, нарушение на вегетативната нервна система, сърцебиене, кошмари, топли и студени вълни, мускулни крампи, проблеми с лигавиците, гастрит, колит, алергии, болест на Хашимото, проблеми с бъбриците, анемия, болки в кръста, изгърбвания, проблеми с червата и тазовите, резервоари, гърчове, Паркинсон, често повтарящи се кризи на дадено заболяване, болести на гърдите, сънливост, епилепсия, виене на свят, приушаване, хрема, проблеми с лимфните възли, хронични възпаления, болести на съдовете, високо и ниско кръвно налягане, хронични болести, по-дълги от 3 месеца, болести на сърцето, болести на белия дроб, проблеми с черния дроб и жлъчката, менопауза, хормонален дисбаланс, висока температура, тежък менструален цикъл, разширени вени, главоболие, заекване, смущение на съня, проблеми с щитовидната жлеза, проблеми с кожата, хронични болки в гърба и кръста, проблеми в обмяната на веществата, диабет, висок холестерол, нарушена бъбречна функция, импотентност, проблеми с ставите, Мениеров синдром, вирусни инфекции, бременност, множествена склероза, проблеми с апетита, нарушени функции на кръвообращението, автоимунни заболявания, полинейропатия, ракови заболявания всевъзможни, възстановяваме дроба, стомашно-чревната система, храносмилателната система, извинявайте. Изчистваме и възстановяваме и хармонизираме сватхистана и пикочополовата система. Освобождаваме и възстановяваме и хармонизираме анджна,
Възстановяваме нервната система, възстановяваме манипура и материалната сфера. Активираме възстановяването и стабилизирането на Сахасрара и Анахата. Активираме Вишудха, гърлото и гласовите връзки. И уши, нос, гърло. Изцеляваме всевъзможни проблеми. Активираме канала на екзорсизма, изчистването от всевъзможни същества и структури, енергийни паразити, емоционални паразити и всевъзможни първопричини за възникването на болести. Активираме изцелението чрез енергията на любовта. Активираме изчистването на карма и кармически възли, изчистването на подсъзнанието. Активираме и възстановяваме имунната система и усилваме и възстановяваме биополето. Активираме енергията на любовта чрез Анахата. Примахваме всевъзможни блокажи през Вишудха. Примахваме всички първопричини за блокажи през Анджна. Възстановяваме гръбнака и плечевия пояс. Примахваме всички първопричини за блокажи през Сахасрара. Изчистваме силата на словото от всички негативни вибрации, думи и програми, които са създадени чрез силата на словото. Примахваме негативните, оставаме положителните. Активираме активацията на жизнената енергия. Активираме хармонизацията с енергията на любовта. Активираме изчистването на жилищата и пространствата около нас. Активираме изчистването чрез стихиите. Възстановяваме менталното поле, го изчистваме и го защитаваме. И възстановяваме биополето и изчистването от външни въздействия. Активираме изчистването от всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, заби, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха се всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целия ни род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив, контейнер номер 1, родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Можете да кажете тук за всички проблеми със здравето, които имате, от които искате да се освободите, ако не са били изказани.
Активираме изчистването и възстановяването на костната система, на кръвоносната система, на кръвта, на опорно-двигателната система, възстановяването и изцелението. И възстановяваме правилния енергообмен и здравото хармонично тяло и здравето, щастието, любовта и хармонията в живота. Истина заклето, благодаря. Като каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето, благодаря. Гледайте колкото можете това видео, за да се чувствате добре. Който има сериозни проблеми, да го гледа възможно най-много, като може да го комбинира с ритуала за освобождаване от родови проклятия, тъй като болестите не идват просто така в живота, а идват за да ни покажат, че имаме някакъв негатив, някакви наказания, които трябва да изчистим и да ни научат на нещо, да ни направят по-силни, а не да се предадем и да легнем да умираме заради тях. Така че продължаваме смело напред към по-добър живот и ще се чуваме само с добри новини. Чао, чао!